Наш зрител от Гърция, Мирослав Стефанов, който живее и работи там, е направил снимка, в която е уловил гръмотевица. Ударила е църква в Гърция, явно има гръмотвод и щети причинени няма. Гръмотевица удари църква в Гърция. Мирослав Стефанов, наш зрител от едно градче Хора, префектура Месиния на Пелопонес, е заснел този клип. И обяснява, че нищо страшно не е станало. Сега обаче... От него, но това е пуснал и клип. Сега е клипче пуснал, добре. Пускаме малко звуки, светлина. Ще видите и други сигнали от други точки на света, ако не стигне времето. Тук чакаме гръм да ни удари. Да. Мисля, това са повторение, не е удра за пети път. Всичко било наред. Явно гръмотвода работи, така че няма пострадали нито църковни служители, нито мирени в градчето Хора. Благодарим на Мирослав.